началото на времето всички, които Бог избра, падаха ничком в суджуд, не пред идоли, не пред хора, а пред Създателя на небесата и земята. В Стария завет Авраам падна ничком с лице на земята и Бог му говори. Битие 17:3. Моисей бързо се наведе към земята и се поклони. В суджуд. Изход 34:8. Дори Давид се покланяше в суджуд и Давид падна ничком пред Господа. Псалм 95:6. И когато дойде Иса, синът на Мариям, Новият завет казва, Исус падна по очи и се молеше, казвайки: Отче мой. Матей 26:39. Те всички се покланяха по един и същи начин. Начинът на исляма. Аллах казва в Корана: не е приета друга религия, освен ислямът. Сура Ал Имран 3:19. Когато им се чете словото на Всемилостивия, падат ничком в суджуд и плачат. Сура Мариям 58. Това не е пътят на подчинението, пътят на истинските пророци, пътят на чистата вяра. Ислям не е нова религия. Ислям е древното име на покорството на Бога. Ислям означава да се предадеш изцяло на волята на Бог. Всички пророци го направиха. Всички се поклониха по един и същи начин. Всички призоваваха към един и същ Бог. Всички отдадоха волята си на Бог, както казват и четирите писания. А в деня на съда всички ще коленичат така, както коленичеха те. И ще се разбере. Всички пророци бяха мюсюлмани.